Отново влогваме, отново имаме приключения. Изглеждам така. Но важното е, че ще изглеждам така на приключение, а не тук да ми е скучно в България, само да седя да уча и да работя. Така че оправяме си багажа. В момента е 11, 5:30 с Александра на Свети Александър Невски. Хващаме автобусчето и фил към Румъния. Значи, дойдох до единственото денонощно магазинче в квартала, взех си кафе. Тък му говорих с Паня и се зарадвах, че си взех кафе. Това петно е кафето ми. Сега тръгваме към метрото. Потегляме. Само аз. И чаката ще ми се пръсне по шевовете. А затова няма да коментирам. Не. Mortal Kombat филма 2. Брутално. Ето я пристига. Тя е милионера. Алексо, въобще с какво ще влогнеш, ти не мога говориш. Така че тук сме, автобусчето, там са за Халкидики, не сме за там. Това е. А ние за Румъния. Опа. Потегляме. Правим своята първа почивка. Да го хранят сигурно. Те тук ни спират да го хранят. Няма да бързаме, че от бързане се остарява. Затова бавно и лежерно на безмитния, дано някой парфюмче да има. 100%. Парфюмчета не намерихме, ама тук с други работи се занимаваме. Покажи. Ето, наливаме. И ако питате как ще прекараме се в автобуса с всичките баби. Ето ги Робо и Рем, вижте колко са мънички. Можеш да подминеш даже. Да. Сега... Музео Национал Аус, не знам, музей на румънското село. Селянка. Запрене на гости. Виж на бебето къде е. Кушета. Перник. Някой квартали. Перник. Да. Но памълъците се отразяват в водата, тя имам чувство, че е супер чиста. Не е чиста. Изобщо даже не е чиста. Нали сме в Перник и без това? Румънски сладки. Един от най-хубавите ресторанти. Тук правиме румънска вечер в Букурещ. Това е болница. До ден днешен е такава. Вижте колко е красиво. Ето това е френски академичен стил. Тези кръгли покриви се казват флюгели. Големите чудовища, динозаврите, които са живяли. Айде с нас! Алекс ме инструктирала да снима и тя е най-спиралостта в тази задача. Много се грижат за своите мъртви. Вярват в отвъдното, вярват, че човек ще се прероди. И за утре 8:30 трябва да потегли. Добре дошли! О, извинете, аз си гледам тъпо. Ми се слиза. Никой не се слиза в моя. 8 етажа, избягане за нищо. Стигайте се долу.
виж, има тераса, дай поне да излезем. То не става. Да, кръстичко. Не колкото в Перник. Друг си в Перник, човек. Придемай изискват отчаянни мерки. Мисията е успешна. Гледала в TikTok как се проверява дали отзад има камера. По-широко от моята височина. Оле! Ключи ме спре срещу мечките. Еми, не се сетих, мама. Сега трябва да разчитам наистина и само на външния ми вид. Защото като ги пръкнеш, те да се осветят къде са и вие ще избягате. А ако нещо се случи, да знаеш, завещавам ти леглото. Леглото ми Добре. и гримовете. Аз моите зеленчуци и пържола плуващи в олио. Аз моите убити от готвене и сухи картофи пълнени. Но пестим пари от вечеря. Ни тези 20 евро, сега може да си позволим целия свят. Да, Защото спестихме 20 евро. абсолютно. Не знам. Уау! Вече може да си затварям устата и съм много щастлива. Айде, чего имаме? Внимание! Мечки. Приятел, има ли път на там? Оказва се, че има път. Или ще ги убият, или ще... Ние ще ги убием. Ама нямаме лечев спрей за мечки. Тъй, че мечка да не идва. Абе, боровец, каквото я си говорим. Най-важното. Сладичко имаме. Рейте да разгледаме магазина. Компоти. Ами ние хапнахме нашите гнусни работи, затова отидахме и си взехме картофи. Показваме се, малко ще дегустираме картофи. И там искам аз, но Алекс не иска, там чай иска слънце. Да покажа ли колко ката дрихме? Давай, 3 са. Само. само. И тя има дълги чорапи. Това никога няма да се види. Така че... Малките филмарки на тежки разговори и за Алекс. Хихи. Да, ще снимаме двете. Да, пижама чейко. Мантрата. Естествено и на мен е подготвено, защото бър. Първо яде камерата. И сега яде ми. Ден 2. След 2 минути тръгваме. Сега какво правим? Се смееш, има 3 минути. Значи, излязахме да се снимаме. Аз исках да се снимам и паднах върху това и го щупих, намокрих си крака. И се включихме вратата. Ей, тръгваме. Как ще говориш? Разбира се. Именно в нея и до днес се пази истинското сърце на кралица Мария. Казахме, че то е пренесено от България в специално ковчеже златно и вече е намерило покой в този замък от около 40 години. Тук на офроуда малко. Тя е най-подготвената ми приятелка. Няма ръв в месеца, значи може да сме по-къси по наглед. Аде, качихме берчето. Който погледнал, гледайте таваните. Цялата сграда са много красиви. Мале, какъв таван. Тук е по-изчистено. Тук държат много на тези украси над вратите. Влизай от това да снимам. Не, това не е за търпение направо. Кебабчета раздават тук. Така, умънство, ама за нашите букви. Аз гоните с
водката, ние се отказахме да влизаме в замъка, взехме си парите, вече имаме кеш и сега ще обикаляме 2 часа и ще видим. Бабите да влизат в замъка, ние нямаме нужда. Отиваме да ни плашат. Картички. Хората са доста стреснати тук. 50 леи е входа, които... Аз съм много паслива човек, много Ние имаме от замъка, в който не влязохме, така че отиваме да пещим, но не може да се снима. Чао! човек ще повърна 100%. Тръгва така с мен към ножа, само братка. Значи, пича, дето на стряска бяга след нас. Ние двете се стряскаме, тръгваме да спринчираме и пред нас има врата с покривало такова. Александра спира пред него и ние двамата стоя, седим отзад и се гледаме, май така и викам мина само, седим. Абе, не беше страх да продължа. Викам си, аре, това поне вече го видях да ме убие, ама другия не го само. Но те бяха по-объркани от нас, какво се случва? Имаше просто 10 минути, в които седим и се гледаме с това и той беше като добре. Просто ще им остава явно малко време да тръгнат. Ама тя е такава? Чакай малко. Чакай, стреснах се. Без грижа, хайде. И просто спрях, ето ги бабите ми. Кои? Те не бе. Не знам колко са, направо треперя. Буквално за 10 минути бяхме вътре. Човек даже няма... Храна, кафе, сладичко и сувенири. Какво повече му трябва на човек? Ярето трябваше да се вземе магнит, беше наложително, съответно всички ни чакат. Ние бягаме, но те са ни изчакали и се чакат техните си момиченци и техните си деца и сега чакаме автобусчета, всички сме събрани. Чакай да покажем. Ето го. Ето това тук. Замъка, в който не влязохме. А влязохме в... То не е escape room. Беше рум и ние ескейпнахме. Бързия начин. Да, валя. Задръстихме пътя, но техен проблем. Добре дошли в Брашов. Ние сме тук за Карфур. Всеки се задачите си, ни от нас държат чадъра, други снимат. И аз пък ще качвам от нейните снимки. Консуматор един. Нагла. Но да, вървим си тук. Това е за сега моето любимо градче, освен заради Карфура. Карфур е много важен. И туалетната. Но иначе е много сладичко. Браво на Брашов, където има ударението. И сега сме до черната църква, която не е черна. Не го правете това вкъщи. Човек! Не снимахме Карфура, но влязохме. Време за оправяне на снимки. Получихме съобщение. Че мечките са Аз го виждам и съм така, човек, отиваме ли? Алекс. Май отиваме на какъв стрит пишеше. да дири мечки. Ние за какво сме дошли? За Карфур и за мечки. Да. Ай, ще се включи. Ние обаче си напишем домашното. Ще гледаме туториал какво се прави, като видиш мечка. Дали да се правим на умрели или да се правим на по-страшни от нея по-добре. Ако видиш мечка, било то като проблясък на желание, падаща звезда или ясно осъзнаване на това, което искаш. Какво? Ето, ако не ни е заблязал първи вариант, отегли се тихо. И ще снимаме тихо. Да. Не издавай силни звуци наведнъж, за да не я стресираш. Okay. Ние не искаме да стресираме мечка. На пауза. Ако мечката те е видяла, Мгм. говори спокойно. Ние се научихме урока от чата и вече знаем как да се държим, ако видим мечка. Дошли сме с мир. Това е плячка. Без силни звуци и без стерео. И без пряк очен контакт. Не сме хора. Вървим назад по пътя, от който сме дошли. С добри намерения сме. И Пани ще говори, ама понеже не трябва да е Чакай, ще продължително силен шум, просто сме така.
някакви такива неща. Но не трябва да я плашим. Така че просто ще говорим, ние ще се разберем, тя ще знае, че ние сме хора. Еми да, в смисъл... Някакво Големи става. хора, просто ще разговаряме за проблемите. Няма да се тормозим излишно. И това е, реално какво друго, спрей за мечки нямаме. Малко не оцелихме пътя от вчера към магазина. Не сме точно на центъра в момента, но и мечка да видяхме. На пазар за неща, които ги няма в България. След това мечката да има какво да си вземе от нас, като се прибираме вече по-тъмно. После как да нямат мечки тук? Ти нормално не? Прибрахме се, мечка не видяхме, но ще ядем коминче. Да. Дали ли си погащи? Снимам си коса. Чека. Малко съм некадърна. Днес ще приличаме на хора. Ще спрем да направим хубави снимки. Страхотна е гледката, само да видим как да се мушнем. Тук може би трябва да обърнем и да се мушнем. Значи 32 минути по Мапс до Стария град. Оставиха ни час и 15 минути общо. Ама да, много е червено, ние много бягаме. 10 минути избягане за 3 минути. Стария град не е готов за нас, ние сме готови за него. За още уроци как се обикаля град за 1 час. Ние сме хората. Вече имаме време, наснимахме се на най-далечната дестинация. Съответно, продължаваме с нашата разходка в Стария град, бабите и да ходят по мола. Така, през заведението да минем. И пак сме на време, нямаме грешка. Айде около 8000 часа по-късно и стоене на моста. Да, добре. Дресовете започне сега. Чувалите с картофи. Искам да представя нашия шофьор с това младо момче. Съм се превеждала. Да видим още един автобус и стана страшно. Кажи. Мале, добре, че минахме. А те мъже гей. Ама... Знаех се, че е жива. Защо? Спре да беше. Че не е умряла ли? Алекс, имаме 45 минути да вечеряме. Вечераме. Почивка 45 минути на обнова за вечеря с шефа. Най-работните сме в нашата агенция. Живи сме наше очудване. Буквално. Картичките официално са залепени на стената. Така че обявяваме трипа за успешно приключен и сме много щастливи. Хи-хи.